Той е под теб. Там е. Спиш на него. Стари пари. Кървави пари. Ще го намериш, ще го намериш. Катера злато чест, за тебе чука по жени деца ги стига. Със силкоч хора за злато, ви пияли маймуни нямате. Тигана, хайде! Аз искам да намеря златото. Но тия търти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздават монетки ли? Ще копаят. Ще го дам златото и ще взема една булческа рокля, тъй ли? Айде, че отиваме при Иван Жака. Със сигурност си, но обаче никой не знае къде е. До там закон няма. И няма да има. Нали го няма го дадем? Това е.